Европейската комисия предостави план за нов голям кредит към Украйна. Но интересното е, че според този план кредитът ще бъде обезпечен с държавните руски активи, задържани в Европейския съюз. И разбира се, нали някой трябва да гарантира този кредит за Украйна? Това ще го направим ние, европейските държави. Като всяка отделна европейска държава ще поеме своя дял от финансовия риск по кредита. Най-много ще поемат Германия и Франция, което е нормално. И ето тук ние се нареждаме с 1,2 милиарда евро като финансов риск и гаранции. Това го поема България. Разбира се, това ще се случи, ако максималният кредит стигне до 210 милиарда, което е максималната стойност. Но от тези 210 милиарда, 140 се намират като активи в Белгия. И тук белгийците много добре осъзнават, белгийското правителство, че това ще е огромна репутационна щета, юридическа щета, защото руснаците няма да стоят да гледат, когато парите им се дават за Украйна или където и друга да им се дават парите. И тук в плана е записано, ето това е просто най-смешното нещо, че Украйна трябва да върне кредита само ако Русия плати репарации за нанесените щети. Това само някой неолиберален европейски ум може да го измисли. Страна победител в война да плаща репарации за нанесени щети. Представяте ли си? Аз не знам такова нещо в световната история има ли. Победител да плаща на победен репарации. И то в една променяща се геополитическа обстановка, в която реал политиката започва да движи света. Неолибералната система си отиде. Реал политиката е на дневен ред. И точно Европейския съюз си мисли, че ще накара някой победител да плаща на победения репарации. Представяте ли си? Той Доналд Тръмп се смее на това. А пък да не говорим за Владимир Путин и Си Цзинпин. Но това може да го измисли само някой неолиберален, свръхинтелигентен ум, чиновнически, който реално не е изкарал със собствени ръце нито един лев и може да раздава чужди пари, просто е така. Не го интересува право, нищо не го интересува международно право и такива неща. Този план е малко вероятно да мине според мен. Първо, че белгийците няма да поемат този риск. Там и Орбан се намеси, Фицо. Така че почти сигурно, че този план няма да стане. Няма да мине този номер.